Много коментари и въпроси получих относно ретро Мерцедеса, който бях качил на стори и на уебсайта на iWedding.bg. И сега твой ли е? Ма купи ли го? Ма колко пари струва? Да не си разменил хикс петицата за него. И затова реших да ви разкажа почти цялата история на този ретро автомобил до толкова, доколкото ми е известна. Ретрото е новият ни актив, който не е купен, а всъщност е наследствен на съпругата ми. Да, тя е жълтото паве, аз съм Иван, нищото от Варна. И сега това видео е 8 страници сценарий, ще бъде най-дългото ми ever, затова си писи един швърц, настани се някъде удобно, последвай ме и се потопи с мен в историята на най-яката конска глава в България. Не говоря за Сара Джесика Паркър. Колата е 220D, генерация W115, модел от 1968 година. Закупена от Кореком и е била собственост на един дядо, който много си е пазил. Толкова се е пазил, че почти не е карал, като е карал е дигал най-много 30-40 км в час. Истина ви казвам. После е карал бащата на съпругата ми и накрая свършва в един яхър без шофьор и без собственик. В продължение на 23 години от 1997 година тази кола седеше в един хамбар в едно село. И поне са мъчили да я крадат изключително много индивиди, тази кола през цялото си време в този яхър е седяла с изпуснати гуми без акумулатор. Ей така се седи на под 43 000 км. Влизаш в яхъра, прашляци, паяжини, ужас. Влизаш в колата 50 години по-късно, мириш на нова кожа. И 2020 година решихме, че тази кола заслужава много повече. И организирахме репатрак, който натовари колата и айде в София. Ма то не е тъй. Отваряш порти, които 30 години са били отварени. Лично аз я изкарах от яхъра. Закачихме я на въже, влязох вътре, седнах, натиснах седните в спирачка, освобождавам от скорост. Дещо педал имаше, всичко потъна и не се върна. И аз да бях педал, и аз щях да потъна. Издърпахме я, изкарахме я, закачихме я на лебедката, почнахме да я теглим, качихме я горе на платформата, стационирахме я, няма мърдание. И репатрака и айде към София. Наш много близък семейен приятел я посрещна в София в един логистичен център и малко по малко започна да я връща към живота. И я върна. Но за съжаление живота напусна нашия много близък семейен приятел и той отлетя от този свят. И за това, което той направи за тази кола, и не само, аз и семейството ми ще сме му вечно благодарни. И отивам аз януари месец в този логистичен център да видя какво аджеба е състоянието на колата. При мен това е тотално заварено положение, не са излезе мачовете, не знам за какво стана въпрос. За съжаление няма и кого да попитам. Показаха ми една стаечка с 200 ключа на коли и тюрове и ми казаха птиш човека. И аз кълъфа се набрах всички ключове, на които виждам емблемата на Мерцедес и ги нося такава шепичка към колата. Пробвам по врати едно, друго, трето, пето, на нъйци. И седя такъв и гледам като магари на море. Чеша се по главата и изведнъж се сетих, че всъщност тази кола е от 1968 година. Може би ключът ти е по-ключарски. Може и да не е безконтактен. И излязох прав. В началото си мислех, че оригиналните ключове са безвъзмездно загубени, а това е някаква тъпа ключарска заготовка. После един ключар ми каза, че това е автентичен ключ на Мерцедес от едно време. Аз съм там с един близък приятел, отключихме колата. Сядам на шофьорското, отключвам и на него. Централно йок, сядам на шофьорското, той до мене. Викам, чай да видя дали се запали. Пъхам ключа, въртя два пътя и до там. Няма повече. И седим двамата и гледаме като гърмяни зайци. Много добро начало. Имаме кола, имаме ключ, но за съжаление не знаем как се пали. И ко правим? Какво? Влизаме в YouTube и гледаме клипчета. Оказва се, че тази кола, като пъкнеш ключа и дадеш на контакт зад волана, всъщност има един стартер, който се изтегля към тебе. Бах, мамо, кола ли е, косачка ли е? И после се оказа, че за безпроблемно палене наистина от двигател е хубаво стартера, като го освободиш да го издърпаш към теб, но не до крайно положение, така лекичко да задържиш, почва да примигат едни лампички на таблото, да подгрееш свещите. Държиш няколко секунди, дърпаш и тракторчето. Стария дизел. Но за да стигна до там, трябваше първо да установя, че акумулаторът е тотално за кофата. Извън на други наши хора, които се занимават с коли. Направо ми да вземеш един оборотен акумулатор, вкарай го на колата, запаля да я качиш на репатрака, докарайте я тук и ние ще оправим. Топа! На мен ми трябва една кола, която може да мини валец. И като тръгна една логистика, звъня на репатрак. Брат, искам утре да пробваме да я преместим до сервиза, нали не ли си? Нали не съм. Ми репатрака ми, тя няма табели. Що не я регистрираш първо? Що трябва да оправиш собствеността? Що не оправиш първо собствеността? Що като оправиш собствеността имаш 2 седмици да я регистрираш, ако не я регистрираш глоба. Що не я регистрираш направо след това? Аз да я знам, че тази кола спря тя валец, бе. Идеята е да я преведа в 100% техническа изправност, да минем нотариуси и директно да я регистрираме и да знам, че аз ще мина. Откъде знам дали като натисна спирачка и ще спре? Тръгвам аз към логистичния център, минавам през сервиза, вземам оборотния акумулатор. Отивам до логистичния център, отварям колата, слагам акумулатора, кръстя се на Бога да запали. Запали. Господ е българин. Не е палена половина година. Запаля, ама така леко гасне. Отваряме такива капака. Значи едно време колите са били такива. Ако има нещо, ти най-вероятно ще го видиш отгоре с просто око. А сега при новите автомобили щеката за маслото се намира на мистер Сенко левия ръкав. Намерихме живото за гъста, малко го така поразбутахме, задържа обороти и колата се стабилизира. Поработи малко и всичко точно. Викам с такъв аз ще направя едно кръгче, бе. И сядам вътре в колата, съедините от първа газ, ще маневрирам наляво. 200 метра шофиране на този тир паркинг, като издах се чувства като Карлос Насар. И сега тази кола има ли спирачки, няма ли? Човека, който се грижи за нея, беше привел в пълна техническа изправност. Ама да кажем, че след това е посидяла някоя друга годинка на място. И аз така си я карам с 5 км в час и уж спира. Ама с 50 ще спре ли? Дойде репатрака, качихме я, закарахме в сервиза. И тая кола, като я разхождах с репатрака, изпрашлясала, навсякъде ми маха и ми бяха палчета. Свалихме я в сервиза и я почнаха. Помоли ги да я държат вътре и да ударят една водоструйка. Всичко ток. И какво се прави? Оказва, че наистина има проблем с спирачната система, блокирал спирачен механизъм, включително и течност. Лагер ма освен това. Нов акумулатор. Еми така е, тя една кола дори да седи на едно място, пак може да се развали. Гумите също бяха тотал щета. Континентал до 1997 година. Били са изпуснати през целия си живот, нацепени са като индийска пета. И сега търси гуми. И се оказва, че този размер има само 3 варианта. 2 китайца и някакви сръбски. И в интерес наистина да ги има само на 2-3 места в София. И айде пак репатрак до гума центъра, свали кола, смени гуми, викни пак репатрак, качи кола и айде прибираме се нерегистрирана, докато преминем към следващата стъпка. А тя не е каква да е. Вижте какво.
Аз на тая кола не исках да излагам просто табели. Исках да я регистрираме като исторически автомобил. Да мини ГТП за мръсни газове, да може да влиза в центъра и хората да й се радва. А още повече едно време въпросният дядо, който е първи собственик на колата, е членува в Съюза на автомобилистите и пазим книжката. Де факто правим това, което трябва. Па да става каквото ще. А и в крайна сметка това е нещо, което би устойностило автомобил в такова състояние. Но как става това? Ето и стъпките. Регистрация в най-стария ретро клуб в България, Бак Ретро. Направо звъня по телефона. Добър ден, за регистрация на автомобил. Оф, какъв автомобил. Такова леко с предубеденост. Ами, за един Мерцедес става въпрос. Какъв Мерцедес? Ами, В115. Това конската глава ли е? Ами да, аз им... И на какви километри? Ами на 40 000. Така, слушай, сега ще направим. Влизаш в сайта, отива. Еми да, това е най-стария ретро клуб в България. Там се влиза с препоръка и хубава кола. То по закони Голф двойки са водят ретро вече. И оттам ме опътиха как да си регистрираме колата в ФИВА. Федерацион Интернационал де Виакюлационс. Мискузи май Италиан Френч или там какво е. Световната асоциация на исторически автомобилни клубове, на които Бак Ретро са представители в България. В ФИВА се прави регистрация и се попълва абсолютно всичко за колата. Всеки детайл, част, междуосия, двигател, фарове, мигачи, скоростни кути, седалки, колани, динамо, абе абсолютно всичко, каквото знаеш. Пише се историята на автомобила, как е стигнал до тебе, прилага се документ за собственост, в случая справка от КАТ по номер на двигател и номер на рама. Че автомобил е собственост на починал човек, което удостоверяваме със смъртен акт, с удостоверение за наследници, придобиваме претенция. То не е на престрелка с нож. Междувременно с жена ми слизаме в гаража с две ръчни пръксмокачки да приведем колата колкото можем повече във вид и след това от ФИВА изпратиха до нас Бак Ретро, за да проверят дали цялата ни заявка отговаря на истината. Дойдоха, видяха, потвърдиха и скевиха се. Платихме си членския внос и ни изкараха членска карта в Бак Ретро. Издадоха ни паспортче на автомобила от ФИВА и вече имахме, о боже, всичко нужно за регистрация в КАТ. Обаче, първо трябваше да минем през нотариус, да оправим собствеността на колата, да я прехвърлят на 100% на жена ми и айде в КАТ. Ама как без гражданска? Няма шанс. За щастие държа застрахователния ни брокер на позиция да пусне гражданската. Разбира се, че когато стане време да минаваме КАТ, няма да плащам гражданска без да мога да карам. Ама гражданска без регистрация по номер на рама, после ни анекси. Хубавото е, че за историческите автомобили гражданската е много намалена. Тара! И вече можем да отидем в КАТ. А как става това? Звъниш на репатрака, викаш го, качваш колата. Знаем процедурата. Качваме с жена ми на предна седалка на репатрака, за щастие 3-местна и тръгваме дружно към КАТ. Имаме гражданска, имаме документи за собственост. Имаме и собственика. Имаме паспорт от ФИВА. Имаме карта за членство в ретро-клуба. Някъде да ме бутнеш. И започва една целодневна катаджийска тегоба на каналите. Понеже колата се ползва за събития, фото и кинопродукции и разни други неща, сватби и тем подобни, което ще ми помогне да избия гаража на тая кола заедно с куп други разходи по нея, реших да я направя номер. И отивам аз цървула да проверявам какви номера има. Отидете при дежурния. Отивам при дежурния и познайте какво? О, чудо! Него го няма. И го нямаше 2 часа. Отивам в кабинета отсреща, където полицията им личи, че грам не им се занимава с мене. Той сигурно е в обедна. 11 часа. Сигурно се е взел половин час по-рано. Върна са в 2. Ще ви помоля да го изчакате. Изчака го. Приеме. И знаете ли какво ми каза? Отиди, моля се, в кабинета отсреща. Връщам се при същия, който не може да ми помогне 3 часа по-рано. И сега вече ми помага. То може да си избереш номера между 3600 и 6000. Значи годината на колата е 1968 отпада. И моментално започнах да влизам в едни други финансови цепи. Произволен номер по твой избор, включително 2 по 2 еднакви или 3 еднакви, 350 лея. 4 еднакви, 1500 лея. Къстъм номер като на уния с осмицата, дето пише ха, където всички си мислят, че съм аз, но за съжаление не съм аз. 7 бидоня. Но аз до някаква степен съм готов да плащам да направя нещата като хората. 4 петици има ли? Заето е. 4 шестици има ли? Заето е. А 4 четворки? Заето е. И четворките в китайския календар са символ на смъртта. Да е, бабулките няма да го харесат. А има ли 5550? Заето е. А има ли 0555? Заето е. Дай ба, как се вземат номера тия хора, бе? Ами, като излезе партидата от 6001 до 9999, трябва да дойде тук да се наредят на опашка, да подадете заявление и запазите номер. Значи аз трябва да дойда тук да се редя да се бия с буржуата за табели. То мозък да не съм го намерил на улицата. Имаше между другото 4440 свободно, ама вече се уточнихме за китайския календар. Оказа се, че 5505 е свободен и с жена ми колективно взехме решение да го вземем. Каналите пути минахме и после на опашката за табели. И чакаш да те викнат. Де факто в КАТ София и не само думата чакай, изчакайте, почакайте малко, постойте тук малко, тези фрази са вторите най-използвани след тук не е информация. Но накрая към 4:30 след обед взехме табелите и рязко почувствахме как сме набрали плодовете на собствения си труд. О, щастие, има ли нещо, което може да го помрачи? Естествено, пак си в КАТ София. Дойде време да се сложат табелите. И откровено ви казвам, че дойде един пълен олигофрен с винтоверт в ръка. Човек на средна възраст, който наложи задния номер на криво и въпреки молбите ми да внимава и да изправи номера, той най-безцеремонно проби багажника на колата със самонарязащ се винт. Демонстративно проби през номера купето на 56 годишен исторически автомобил, регистриран като културно наследство. Автомобил в перфектно състояние. Това е идиот. Такива хора нямат представа как оная си работа да държат, но някой му е дал винтоверт да завива винтчета в КАТ. За хора като този аз знам и съм 100% сигурен, че онзи отгоре е отредил едно много специално място. Много рязко стиснах зъби, но жена ми откровено ме помоли да не се занимавам с австралопитеци. И приключи въпроса, тази дупка си остана зад номера. И как се тръгнахме оттам? Как? С ретрото за първи път по софийските улици. С 30. Да, мигачи? Няма. Някакво бушонче било заминало. О, господи, мога ли да карам без мигачи? Естествено е. Аз съм ходил на шофьорски курсове. Свалям левия джам.
Ще завивам наляво. Ще завивам надясно. Ще спирам, сработват ли тия стопове, аз карам машина на времето, откъде да знам. Всички не зяпат клаксончета, палчета, махат, а аз като натисна клаксон си едно Луиджо Финес пристига. Ще се престроявам надясно. Гледа се през рамо. Странично огледало няма. И пътък откарахме до гаража и за първи път не дадох пари за репатрак. Но това не е всичко, приятели. Реших да предприема още една стъпка, както ви казах, заварено положение. Въпреки че знаех, че колата е била напълно обслужена някъде във времето, реших да сменя масла, филтри, да източим нафтата, да налеем нова, защото тая някъде на една година плюс. Бум, айде пак на майсторите! Так. Оправихме всичко, майстора каза, че според него единия филтър никога не е бил снеян, защото бил черен като сърцето на бившата. И на него пишел 1917 година, което е изключително странно отдавна във времето. Източил нафтата, налял нова за 20 лева и ми да, тя се кара рядко да не застоява вътре. Лично аз я карах на ход и лично аз я взех на ход. И лично аз ударих 43 000 километър на колата и си го снимах. Но приключихме с тази стъпка. А каква е следващата? И каква? Колата да изглежда се едно сме изкарали от шоурум. След това да я наснимаме и да я вкараме в дейност. И сега си мислих, че само ще трябва да поправя малко отвътре една водостройка и айде. Оказа се, че имало едно нещо, което се наричало детайлинг и струвало малко повече от 40 лева. И аз като не знам, питам. Звъня на Нончев. Брат, обаждам ти се за ретро Мерцедеса, знам. Откъде знаеш, трябва малко отвътре и отвънка да... Звъниш на Сашко и Марин от Дружба, те са твоите хора. Телекинези. Звъня на Сашко и Марин от Дружба и знаете ли какво се оказа? Че те наистина са моите хора. Момчетата ме приеха в неделя в 8 часа вечерта. И причината за това мое късно пристигане няма как да ви я спестя. Тръгвам аз в неделя в 4 часа след обед да водя ретрото на детайлинг. Супер пич, излизам с ретрото, движа се по централните софийски улици. Хората ми махат, кефят се. По светофарите снимат с телефоните. Отворил съм си триланото прозорченце, вятъра да ми развява антирийката. Барнал съм се. Пея си, защото радио няма. И с усмивка на лице си карам по булевард Васил Левски с идеята на Софийски университет да завия наляво, да фана Цариградско и да отида в Дружба. И да наближа светофара на Софийски университет и колата малко взе да оплезва езика. И лека по лека зечи угасна. Няма проблеми, аз съм в София, пускам аварийки и всичко ми е простено. Нищо, че съм по средата на пътя между две ленти на едно от най-оживените кръстовища в София. Вадя ключа, слагам го, контакт, дърпам стартера, подгрявам лекичко за всеки случай. Издърпам яко стартера. КТБ, куртате баница. И усещаш, че както си газар, плавно започва да ти се ебава майката. И седя на средата на пътя и се оглеждам като лайново клозет. И си представям ситуация, в която идват кат. Правят ми проблем и аз им казвам: този автомобил да остава тук, той не е мой дори. На мен ми беше даден. За щастие не минаха ката две много готини млади момчета, които много се изкефиха на колата, спряха и си предложиха помощта, аз я сграбчих с две ръце, като не видял. И такъв им викам: ма разбира се, само бутнете малко от тук да завим надясно покрай Софийски, да се пусна надолу по Цар Солито и да спра вдясно след автобусната спирка, ако може. И слава богу ма бутнаха. Да им благодаря на тия момчета, защото не знам какво ще я правя без тях. И спирам вдясно и естествено всички ме псуват. Все пак закъсал, блокирам движението. Няма по-централно място в София, на което да мога да закъсам като пълен кавал. Обаче много хора като минаят вместо да ме псуват и ми са кефят. Особено тролея, който спря успоредно на колата и се оказа, че тролея е спрял до колата, за да може шофьора на тролея да направи снимка на колата. Звъня на майстора: брат, колата дави се, не пали, изгасна трагедия на центъра на София, ужас, помагай. Ти нафта сложи ли? Ко? Аз сложих за 20 лева, няма ти пълня колата догоре. Ама аз? Как? Тя беше малко над резервата. Над резервата, ама то да не е като новите коли. Тук завиваш малко по-рязко, нафта се разплисква настрани, гълта въздух и капала. И сега ще търся някой да ме тегли. Звъня първи, втори, трети, пети. Един час търся някоя вер в неделя. Всеки е фанал пътя на някъде. Добре, че това се случва в неделя, защото ако се бе случило в понеделник час пик, цяла София ще да ме гледа как съм по-плосък от вестник. Ти що не прати някой да ти докара нафта? Защото съм тъп, брат ми. Той е дизел, тя се е накалвала с въздух. Ще налея и ако не запали, ко правим? Пак ще търсим някой да ме дърпа да паля на ход. По-добре с намеря някой с въже да ме дръпне до бензиностанцията и ако стане Андибул Морков да ме дръпне и да пробвам да паля на ход. Слава богу, един мой приятел Ники се отзова и дойде да ме дръпне на мека връзка до Вито на Цариградско. Яваш, лекичко на спирачка с 30-40. Аз и без стои толкова си я карам. Отивам на бензиностанцията, сипвай догоре! Оказва, що резервуар бил 55 литра с резервата да го е. Значи аз като съм бил близо до резервата съм имал едно голямо нищо! И на таблото стрелките са от уния, къде трептят през цялото време и не са знай ли са. Просто съм, установихме го вече. И тръгвам да паля, ама то да не е цигара да го запалиш. И ето тук има една тънкост. Хем да правиш опити да подкачи нафта, хем да ни ебеш майката на стартера. И така пробвам 5, 6, 7 секунди, 23 секунди почивка. 5, 6, 7 секунди, 23 секунди почивка. И тъй 20 минути. Запали. Трака. Оставихме да поработи малко и тръгнахме. Стигнахме до Дружба, детайлинг студиото на Сашко и Марин. Неделя 8 часа вечерта момчетата ме изчакаха. Разказах им през какво съм минал. Те ми казаха: браво, много си прост. Което си е. Изкефиха се адски много на колата. Оставихме я там и си тръгнахме. И 15 минути след това Сашко ми звъни: извинявай, не срам, ама как са пали тази кола? Викам си: ще дойдеш ти на моята. Викам му: спокойно, няма нищо срамно. Аз съм бил същия шушляк. И още същата нощ момчетата започнаха да ми изпращат снимки преди след. Майко, не съм вярвал, че нещо такова е възможно наистина.
Освен, че излъскали всичко отвън, демонтирали там емблеми, лепяли с тиксополайсни, пълно полиране, керамика, включително и на стъклата. Демонтирали вътре седалките, изпрали ги и всяко едно нещо в тая кола са го чоплили с едно друго нещо, което е по-малко от клечка за очи. Третирали стъклата с някакъв невероятен препарат на Нончев, за да може да бъдат невидими. И лично аз ги видях как търкат уплътненията с четки за зъби. Абе, двама човека, 3 дена плътно. Направо като дойдохме да я вземаме, все едно отново я купуваме от Корекон. Още не мога да повярвам. Това е най-новата кола, която съм имал, а е на близо 60 години. Затова искам да използвам това видео, за да благодаря на абсолютно всички, които са били замесени във връщането на тази кола към живота. А те са адски много. На първо място жена ми и семейството й. На Оги, който върна колата от мъртвите. На Ботю, който ми съдейства да я взема и ме свърза с Миро, който й направи по-нататъчното обслужване. На Влади с Репатрака. На Велизар, който ме свърза с Влади Репатрака. На моя комец Баро Пори, който ми помогна да я качим на Репатрака и наснима някои от кадрите, които гледате. На председателя на Бак Ретро Влади, който ми обърна сериозно внимание и ми съдейства изключително много с информация. На Галя от Бак Ретро по абсолютно същите причини. На Кат Видин, които ни съдействаха с документацията на колата. На Кат София. Не! На Томи, който обслужи колата финално. На Ники, който ме тегли с въже по Цариградско. На Нончев, който ме насочи към Сашко и Марин, които направиха детайлинг, който не съм подозирал, че е възможен. На Чочката, който снима и монтира GTA видеото, както и други видеа. На другия ми комец, сватбения фотограф Борис Михайлов и на съпругата му, както и моя комица Елица Бехар, които дойдоха и заснеха една невероятна. Ама и да не издавам. И не знае дали не изтървам някого. 100% изтървам някого и ако съм изтървал някого, най-искрено се извинявам. Тази кола излезе една много сериозна операция, с която се занимавах 9 месеца. 5-6 пъти съм викал Репатрак. Обслужихме я 3 пъти. С детайлинга 4. И сега колата е чисто нова. Готова за обективи на камери, фотоапарати и други много сложни апаратури, запечатващи най-личните интересни мигове на хората. А първото такова нещо вече се случи. Но да оставим малко неизговорени неща и за другия път, а? Айде.